кофеин и за него без. Абе. Чакай, какво ще даде този филм? Така си вижда. Дай ме да ти вижда. Ой, Иван Дядко. И ето ги любимите чутри. Трудненска програмист. Къде остави, че не чикна джепко? Май си ги забравил. Не мога. Вчера помня много добре, че ги взех със себе си. Сигурно се вътре резерв на компютър. Кой се тема? Ти! Ето ги документите. Айде да почваме работа. Не! Големи са истораци. Поне тук беше написан документа красиво. По-красиво нямаше как да го напишат. Аре, Аню, почвам.